днешния Digital Market сме подбрали няколко предложения, които вероятно ще се сторят интересни на любителите на видеоигри и забавления от този тип. Ще започна от един аксесуар за Nintendo Wii. На страниците във виртуалната брошура на Техномаркет откриваме комплекта от тенис ракета, бейсболна бухалка и стик за голф. На дръжките на аксесуарите са разположени контролните бутони, а цвета и на трите е черен. С тези допълнения ще може да си подсигурите максимално реалистични забавления, а и определено спортния дух у вас ще се пробуди. Цената на комплекта е 20 лева. За Nintendo Wii тук ще прибавя и още едно предложение. Wireless пистолет Хама, този път обаче от Технополис. Цветът му е бял, а цената също е 20 лева. Следващия аксесуар е от Logitech и е предназначен за PlayStation 2 и 3. Може да го намерите в интернет брошурата на Технополис. Става дума за Wireless Guitar Controller или казано на български Wireless китара. Освен че дизайнът е напълно реалистичен, Logitech изтъкват сред плюсовете, че това не е просто пластмасова играчка. Производителят твърди, че материалите са напълно автентични, като тези за изработването на истинска китара. Основната разлика е, че при тази вместо струни имате бутони. Цената и също наподобява истинска китара. Може да я купите за 299 лева. Продължаваме натам с джойстик за PC CyberFly 5. Той предлага доста опции, с които може да го настроите спрямо големината на ръката ви. Разполага с 12 бутона за всички команди при игри, свързани с полет, както и бутон Shift, който удвоява функционалността му. Цената, която обявяват от мултирама за него, е 99 лева. Следващото предложение се казва PlayStation Move Motion Controller. Създаден е за последното поколение игри за PlayStation 3, като осигурява максимална точност в отразяването на движенията. Сферата в горния край на контролера предава точно позицията му в пространството, за да може всеки ваш жест да се пренесе на монитора. От магазин Pulsar предлагат Move Motion Controller за 80 лева. Ще завършим геймърската сага с подобаващ саундтрак. Звука от барабаните може да създадете лично с Logitech Wireless Drum Controller Wii. Това са бежични барабани, с които ако не е друго, поне няма да пречите на съседите. Или поне не чак толкова, колкото с реални. Цената им от Техномаркет е 200 лева.